Понякога и дребните успяват. Благодаря. Е, дай ми хите. Ще ти да му пушим и че да му... Да, това. Малко ми е, малко ми е. Спи, най-важно. Малко ми е, малко ми е. Как така да спре да продава капути? От какво ще живея? Но! Но! Ако кръдът ти намалее, сел! И лайната по улиците ще се превърнат от кучешки в кравишки или колски. И мухите ще станат колски. Как? Как? Хем да продавам капути, хем да се раждат деца, хем да си остана кмет. Как? Няма как, няма как да си е проправил пътя. Понякога и дребните успяват. Нещо за мен ли? Или мен? Не. Например. Ако аз съм силен егър и честен, побеждам всички в открита борба, когато стигне до отвора, той вижда, че е тесен и не е правен за него. Добро са за реализацията въобще! Ите принципите на демокрацията не въжат! Там побеждава! Мълцинството! Мълцинството! Мълцинството!